съзна. Така ли? Да. Я кажи времето какво е днеска. Времето може да слънчево, ама вземете си поди четвърче, може да вали, може и да не вали. Не се знае. Да Това е от нас. Да, отбити ви новини. Драги зрители, значи... Ramadan.com. Не така бе, не с лошо бе. Тук малко се събраваме за забавление. Новините на Само Михайлов. От нощта смяна сме. Добре сме си. Сега ще ви покажа камерата. Той е задмина това човече. Ти ще бидеш рекордите на Гинес. Нема да мина рекорда на Гинес, нема кой да ме настигне. Ето там. Ще осъдиш Гинес. Не. Он е спечелил 60 милиона, ние ако ще спечелиме. Дървото с секирата. Еми, какво ти кажа, човек? Направиме, абонирайте се за моя канал да има повече смях. Да, за Заповядайте. Рамадан БГ новини Много Само смях. Михайлов. И за Марко. Рамадан БГ новини Само Михайлов. Ще има още новини.